Представи ни се, как се казваш, къде учиш и в кой клас? Казвам се Милена Танасова, ученичка съм в 11 Б клас, профил изобразително изкуство в средно училище Вичо Гранчаров, град Горна Оряховица. Какво те провокира да напишеш разказ за своя прадядо, участвал във войните за национално обединение? Провокира ми интереса към историята и любовта към родината. Аз съм дете на военнослужещи и това допълнително породи интересът в мен да участвам в конкурса. Наследник съм на организиран съвместно Министерството на образованието и Министерството на отбраната. Може ли да ни разкажеш малко повече за прадядо ти? Прадядо ми се казва Игнат Ангелов, роден през 1890 г. в Свищовска околия. Участва в Балканската война през 1912-1913 г. Оживява след нея и умира на преклонна възраст в края на 70-те години на 20 век. Какво научи за твоя прадядо и как направи по-обстойно проучване? Когато научих за конкурса, заедно с учителят ми по история, заедно посетихме Националния военен архив в Велико Търново, където открихме подробна информация за участието на прадядо в Балканската война. А каква е била неговата роля във войната? Моят прадядо взима участие в Балканската война в 9-та дивизия, формирана в град Плевен. Служи в 33-ти пехотен свищовски полк. Този полк се състои от цивилни мъже, мобилизирани на фронта и е разформирован след края на войната. А какви успехи постига 33-ти пехотен полк? Вследствие на политиката на цар Фердинанд и масивната атака срещу Османската империя, именно 33-ти пехотен полк достига Чаталджа и участва в решителните боеве, сложили край на Балканската война. След тези сражения султанът капитулира, подписва се Лондонският мир и България добива високо самочувствие сред балканските страни. В резултат на проявения героизъм, формированието получава названието Железният полк. Можем ли да наречем българския войник герой и днес? За щастие, България в днешно време не се намира в военни конфликти, но участва в миротворни мисии в горещите точки по света и отделно участва в България, като помага за разрешаването на природни бедствия, случили се на територията. Като заключение, какво ще посъветваш останалите млади хора? Да бъдат повече българи, да бъдат повече добри хора, да бъдат всеотдайни на родината. Патриотизма не трябва да е само на думи, а да се усеща в ежедневните действия, да се уважават взаимно, да ценят културата, историята и наследството ни.